Издръскал съм камерата. Мичо! Мичо 69, гледай какво става. Нова гума, Мичо. Той е, тук шефа води ни, тук. Онил. И так ти гледай. Чисто ново, паси майка. Ай! Ято! И на равното как страдат? На равното? Снимаш ли я? Да? Не. Там на този филм, къде си и ти да ти ги знаеш, те са друг на това. Да. А за водопадите? Гранит мото. Гранит мото, официален райдер. Tutto finito. Бутни му мотора надолу. Колан сакаш ли да вадим? Ама ще е на камера. От тачкам, всичко ще бъде снимано. Ама то няма. Даде му на един свирка, ако дойде. Кой той е с моя късмет, или ще ми се падне свирка без топче или глуха, ако от вас. Той е бил страшен карък, той и си знал по принцип. То е същото. Аз го казвам в последствие, че ще го ям така или не. Това за вица за непокистите, кой е бил по-голям непокист. Защо?
Същото. И последния, нали, най-големия не пък извика, ти знаеш какво мислиш, че на мен вчера, какво? Вика, влизам в входа и в тъмното чувам здравей, Иване. И докато отговори, то ме наеба. Ма вика, какво ми пука, не се към Иван. Пука се Иван. А това дед го фанала мечка и му казала, че или ще го ебе, или ще го изяде. И те тия от групата, какво напри? Изядаме. Изядаме, майки ще. Изядаме майката ми. Ядеме. Оп! А това е нормално, да. И как никой не падна на тази пътека, какво ставим камерата? Как ти избега? Гъта. Ще ти събирам. Не, някой е излизал натам или е влизал оттам. Въпросът е, натам ли сме, натам? Нагоре има също, виж, има две следи. Просто са по-стари. Абе, тук много добре, бе. Много. Защо не сме идвали? Аде. Ма то сигурно тук има много такива. Ти знаеш, че няма му и да се върнем втори път тук. Ако успеем да излезем един път. Няма.